И ето вече сме в App Store. И в момента вие ще бъдете напълно информирани коя игра ще играем. Например, между другото, играл съм супер много игри в моя канал, но никога не съм играл игри, крипи игри. Сега ще ми пише. Крипи Мария. Чакайте сега. Creepy Games, ето. Scary Teacher. Това е интересна игра, но съм играл и скучна. Мисля, че имаше една игра, която е много интересна и се разказваше за една бабка. Само да видя се така как се казваше. Мисля, че се казваше Грани. Ето. Yes! Грани 1. Това е Грани оригинала. И ето. Платихме за играта. Тя е безплатна, но просто това пише. Пишете, ако искате, това е Granny Chapter 1. Това е Granny Chapter 2. След това ще играем Granny Chapter 3. И Mr. Me, тази игра, която видяхме. Така, влизаме вътре. Така. Сега доста добре върви. Диви. Така, няма нищо. Така, почваме. Така. Ще минем на абсолютно всяко ниво. Хайк ще пуснем. И първо на практик ще видим. Най-лесната ниво. На практик ще се опитаме да минем играта. И тук. Шансът да умрем е някакъв супер минимален, но въпреки това аз съм я играл и тази игра съм я превъртал 100 милиона пъти. Така. Окей, тук играем просто бабка няма. Ток има. Оп, банята. Тук в банята няма пак нищо. Добре, така отваряме. Видяйте, че е малко така, но карах е просто. Защото правя 100 други неща. Малко засичам. Така, тук и тук няма нищо. Тук пак батерито. Ще го оставим за по-късно. Аре да е. Да това е мина. Това е снимка. Доста добре, спарах плюса. Тия всичките неща тук, които сме срещнали до сега, са за колата. Добре, това първото нещо. Тия дете, обаче не са за колата. Тук мисля. Добре, тук мога да си вземем оръжие. Тук няма гът. Тук ни трябваше. Извинявам, че съм като сърдече ви се извинявам, че съм като някакъв спидърнер. Просто.
много бързо на играта, но просто защото съм играл и всичко ми е лесно. Как цяло. Не е за друго, не е, че не искам да ме бързо. Добре, тук вътре няма нещо. Обаче играта не е толкова трудна, колкото мислите. Просто трябва да си по-прецизен. Да мислиш. Как цяло. Това е нещо много важно. Добре. Това ще ни трябва. Това е газ. Не, това е бензин. Добре, това ще го оставим. Ето тук за сега ще го дропнем, което ще ни трябва за по-късно. Окей, това е първата част за шотгъна. Да видим тук. Ей, брата. Добре, тук вътре няма нищо. Няма нищо. И тук няма нищо. Окей. Само че както ви казах, от страшно много време не съм играл. Това е скери игра. Добре, това не помня даже за какво беше. Ама от страшно много време не съм играл играта. И просто всичко ми горе-долу като много на повечето неща ги знам. Доста голяма част. Не повече, но голяма част от нещата ги знам. Като цяло. Добре, не мисля да падам. По-скоро мисля да влезна в кухнята. Айде де. Тук нали можеше да се влезне. Така. Това пак е за колата. What? Защото тук всичко, което намеря до сега е за кола. Няма никакъв. Да сигурно ще намеря каркито. Аз ви казвам, сега 100 на 100 първо ще намеря каркито и след това всички други неща. Не, бук. Това бук не е лош. Като ви тук шкаф. По пъти в тия шкафова няма нищо. Кот. То кот е точен. Първо него ще взема. Ето. Един от изходите вече сме почнали да го отваряме. Special kit. Това знам за къде. Това знам много добре за на къде. Ето за на тук. Ето за това е спайдер. И Special. Ближе за ето. Добре, тази шахта няма за какво да влизаме в нея. Но сега, вижте, който от вас не е играл Грани, сега ще види нещо много интересно. Ето за това ми е бука. Защото ако нямахме този бук, сега това не можехме да отидем на тази, която ни даде Spider Key-то. А с Spider Key-то можем да отидем на едно много яко място.
Само отворим тези шкафове. Добре, шкафове като шкафове. Няма нищо интересно. Втората част защо откъде. Добре, сега ще дропваме тук и отиваме да вземем бука. Така. Гледайте са. Не знам дали ще стане. Но... Да бе, верно ще стане. Вижте се. Това е Слендрина. Дъщерята на Грани. В момента я освободихме. И тя в този момент се влачи по земята. Както ви казах, след като тя умре, ни давай това.